Това е номер едно. И в същото време някой път губим тук баланса и отиваме точно в тази друга крайност, за която говоря, свободата. Свободата на това да се стигне до там, че родителя да изгуби, да не може да се справи с детето, да бъде безсилен. Именно защото детето е на пиедестал и не е лошо да го уважаваме, изобщо да дадем всичко на него. Срещам в съвремието родители, които изцяло детето им определя целия живот. Това как би могло да се, отново ще кажем, може би с четене, обучение, помощ, да бъде и самия родител да разбере, че прави грешка. С лична терапия, на първо място. Най-големият акт на самоуважение е това да тръгнеш на терапия. Това е начин на днес да си отвориш очите за истините. И по отношение на родителство, и по отношение на партньорство, и по отношение на собственото ти здраве, връзката с тялото. Ние сме толкова саморазболяващи се, защото нямаме тази компетентност. И когато човек, за връзката между тялото и душата, когато човек тръгне на терапия, той започва да влиза от едно аха в друго аха и тогава да си казва, какво е всъщност вярното, кое е онова, което е здравословното, защото много от нещата, не казвам всички, разбира се, които като мислене в момента днес имаме, те са невротични, не са здравословни и направо са си заблуди. Да. И си живеем в тези заблуди. Да.